We arrived. Where should we start? Тук ще говорим само на български. Нали за това го изучавахме? Добре. Каква е тази музика? Да отидем и да проверим. Стоп! Тази музика съм я чувала в YouTube, когато се подготвях за нашата експедиция. Да вървим? Това е ромската нова година. Как така? Нова година беше преди 2 седмици. Ама това не е само нова година. Ванго Васил сега са нашата нова година. Василюк Чакайте. Кой е Банго Васил и защо го почитате? Няма за да кажа. Хайде кажи ти. Ванго Васил ще рече. Който се Васил лоши хора подвънни един ром, за да го обесят, но вчера за Васил го скрива дома си. Ама не, той бил един овчар, който дълго се спасил ромно с даване. Абе не е така. Се подвънни на Бога и така спасил ромно. Абе не е така. Те излизат по един мост, ама ходили по моста и дявол го събори. Ама преди това се натрапати с скъпени ставани, честно като дявол е дявол, и един се отвърши и каза, аз съм дявол, че съм по-дявол от мен. Искат да минат по един мост, ама да минат под моста и моста се чупи и ромите започнат да си дават с реката. Махни се дяволе, че ще поикам Господ, съм ме наредил да пазя ромите и да им помагам. Дяволът и тъмниците къса се мъра толкова съм, че мостът стана цял и здрав. Ние дете това офицер да се спасява. Точно така, преди това си е бил здрав. Не е Ей, аз стига, какво значение има? Гъската я няма, кой открадна гъската? Ето е. Има обичай, който открадне гъската, се най-силни здрав през годината. Гъските също са наши спасители, защото са ни помогнали да прелетим на кобрете и да избягаме от робство. А кога е станало? Къде е станало това? Ние не знаем. А освен гъска или петел, на трапезата слагаме сърми и баница или битка с късмети. Имаме сурварница, дряна за здраве. Хайде сега да прекатим и подушим трапезата. Чакай да се заключа върката и да прекарат за късмети. Ние ромите се задърваме с песни танци. Стига да ви научим. Ама ние не можем. Съгласни сме. Нали за това сме дошли? Да се преживеем празника им. Песента Василица е една от най-важните песни на ромите. Сега ще ви научим. Oh,
Ние сме студенти и изучаваме културното многообразие на етносите, техните традиции и обичаи. Знаете, сте попаднали където трябва. Ще пишете ли за нас? Разбира се, очаровани сме. Може ли да си направим обща снимка? Разбира се, как да ви може. Хайде да се снимаме заедно с гост. Това е обща снимка. Thank Хайде you. за здраве. Нема. Мисля, че нашата експедиция започна много добре. Така си е. Какво ли още ще ни очаква? Хайде се да се суборно да Защо се облечени така? Празник ли имате? Да, ще празнуваме Масленица. Какво е това? Това е един от най-красивите празници в Казашко. Казашко? Какво е това? Това е нашето родно село, най-малко населеното място в област Варна. То е заселено с донски казаци некрасо. Те си се заселили в Казашко преди повече от 110 години. Мъжете имат дълги брати, а жените не режат косите си. Масленица е българският празник с едни загрези. Има танци на площада, ядат се мляко, сметана, сирни и кашкавала. И палачинки, символизиращи слънцето. Накрая се пали голяма опредна кукла, символизираща изпращането на зимата и посрещането на пролетта и лятото. Масленица или сирни заговезни е последният ден преди великденските пости. На него всички максимално трябва да се смеят, танцуват и пеят, защото по време на великденските пости това е забранено. За нас това беше много интересно, но май ни забавихме. Хайде, останете с нас, да се забавлявате да празнуват Масленица. Как невесточку мы величали, ты из редкий соломы сухой, растешь ты до крови другой.
Беше вълнуващо преживяване.
си среди пилите си и утре ще влезеш към новия си дом. Тази вечер е твоята кана, Геджеси. Ще се простиш с нас. Да не се бавим тогава, а да започваме с танците. Сега вече може да каносаме пръсте един по един. Аз ще сложа кана на дланите. Изпейте сега, момичета, онази тъжна песен на разделата
пускат с пари. Ха-ха-ха-ха! Звъни, че хлопа! Пекарата и тя ще се срами със сигурност. Нали трябва да хвърли с парички бомбони и ови, двора да благородие и береке. Ще даваме. Виж каква хубава веселя им дава. Първо ще даде, а чак след това ще отпуснем младоженето в къщата и ще извикаме хората преди бъдствата. Първи петни май прият. Момиче, да отдих очата. Юрче, момичето няма да изправя това. Хайде всички! Време! Сватовете от кога чакат? Те да се грисели и ще танцувате на сватбата. Хайде и ти, братко, че да ни бяха булката. Не, синко, да тръгвам. Своята ги ожени чака. Според какъв типовец, злата и шеки истински. Майко, чакай толкова. Така е, така. За хубава мама, най-личен мама. Да не забравиш байрака. Шиванак без байрак може ли? Нека цялото село да види, че за Вълкова имаме. Всички сватбари са тук, да тръгваме, че нямам търпение. Моята роза да видя. Виж го ти, няма търпение, роза си да види. Исмаил и пъща да тръгваме. За моите души всичко ще направя. Дай то обувката. Давай. Я да видим, че и за сега. Заповядайте. Скъпосна е момата, какви югани е нашила, какви черни е изтакала. Ами терлиците видяхте ли? Отхуби по-хубави. С такива терлици зима и снега може да се ходи. Ходжата идва, да се приготвя. Хайде, бълъте, да слагете А тук да застанат сватовете, да сте по-близо при децата си, а ние родините може по-отдалеч да гледаме. Готови са, Коча, давай! Я мама не рекал, да се радвате
Беше прекрасно преживяване, но ние трябва да продължим. Четохме, че в България Георгиовден е един от най-великите празници. И че се празнува на 5 или на 6 май беше... Как така? 3 дни? Ей така, на всеки ден е празник. Ромите всичко се празнува. По 3 дни, най-малко. Всичко е по 3, така ли? Така. Празнуват го и българи, и турци, и роми. Наистина ли? Това е много интересно. Къде и кога може да видим този празник? Те ще ви заведат при наши приятели в Каменар, за да видите как празнуват ромите там. Благодарим ви! Хайде да тръгваме! Хайде да тръгваме!
3? Защото празнува 3 дни и всеки ден има собствено име. Абе, не го мислите толкова. Важно е да... Разкажете. За Свети Георги разкажете ни. Свети Георги, спасителя на ромите, преди много години взел цар насикал люд змей срещу ромите. Той започнал да ги изяжда, но Свети Георги съжалил нещастите хора, убил змея и така ромите са спокойни. За това този празник е най-важна задача. На 5 срещу 6 май цялата махала отиваме в гората за зелено, берем цвета и топки, кладем огън, веселим се. На сутринта с тях украсяваме къщите за празника. След това баба ни кара да се изсекаме от водата. Това се прави, за да сме здрави през цялата година. Най-важното за празника е правенето на курбан от акес. Всяка ромска къща има печена жена. Когато огънто се изпече, го поставяме в кръглата мача. Заедно с огъда и това напитка. Първата червена великенка и осветляваме трънезата. Приготвя се богатата на Гергьовден се весели от сърце момчетата, връзват люлки и люлеят момичетата, разпитват ги коя кого харесва. А вие харесвате ли се да не ви стига жета? Чували сте за пееха на стелите? Не. Пещи пръстени? Не, ние пеем на стелите. Така предсказваме какъв ще бъде бъдещия брак на младите момчета. Вау, а може ли аз да участвам? Може, как да не може, тъкмо на време сте дошли, защото преди Георгиевден неомижените момче се събират и в кофа вода се пускат по един пръст. Значи това беше с нощи. Закъснели сме. Ама не се представя, може ли сега бащото да е ряда? Но пръстен нямам. Ето тази гривна на ръката ти ще свърши работа. Смята се, че ако извади пръстеня, пеейки весели песен, бракът на момичето ще е щастлив и обратно. Да видим какво ще се падне на теб.
Erbo zore,
Здравей, майко и татко, и тиле, родо голяма. До сега съм ви слушала, от сега свекър, свекърва, от сега братя и сестри, от сега зълви и деви. Thank you.
благодаря на нашите специални гости от Норвегия, които дойдоха чак от другия край на България. Специалните ми гости, кмета на село Казашко Гергана Петкова, Деница Василева, общински съветник, член на Комисията за култура и държавно развитие на страната, и Мая Грубева, секретар на читалището. Благодаря ви за посещението. Искам също да благодаря на всички, които взеха участие. Специална благодарност към ръководствата на тези училища и читалища, където ние бяхме, към ръководителите, където бяха имената са изписани към всички тези прекрасни деца. Много от тях май се качиха за пръв път на тази сцена, обаче след първото вълнение мисля, че вече нещата могат да вървят по-добре. И сега искаме заедно с нашите приятели от Норвегия да ви връчим сертификати. Гратин Адриана Райчева. Атанаска Иванова. Малина Добромирова. Надежда Ганчева. Георги Георгиев. Николай Николаев. Барбара Петрова. Така, село Ветмеди, Мелек Секерян, Секерия. Ирен Халид. Емирджан Сали Хеян. Елен Мустафа. Кристиан Сарабев. Катя Господинова. Обръщайте се към публиката, за да ви снимат хората. Зейнеп и син Пасе, ще кажете къде съм аз. Атанас Атанасов. Васил Ангелов. Представителите на Камена. Гиян Довеил. Така, Суворно. Красимира Йорданова. Виолина Георгиева. Станимира Вирчева. Даяна Славова. Ален Нуриева. Ален Велинова.
Милатин Данаил. Страхил Ангел. Еменушка Христова. Елиза Милена. Даниела Славен. Диана Данилов. Женко Желязко. И Ларислав Питан. Антония Маринова. Мирослава Пинчева. Димитър Куцаров. Габриел Богович. Божидар Желева. Габриела Топалска. Върни се, Габи. Абе, Яким Грозов. Константин Михайлов. Алис Верзиева. Никола Желязкова. Ния Иванова. Ангелина Плюкина. Кревена Бойчева. Вивиана Илкова. София Славова. Крисияна Иванова. Димитър Недев. Реалица Пантелеева. Мария Малова. Никол Николова. Виктор Сянов. Кристиан Николов. Тимомира Мутахова. Радослав
да ви благодаря, деца, защото това беше един изключително труден проект, който година и половина, който ние година и половина работихме. Надявам се, че вие заобичате все повече фолклора на вашите етноси, фолклора на България, опознахте се един друг и се надявам и занапред да успяваме по някакъв начин да реализираме съвместни проекти. Благодаря на нашите приятели от Норвегия, които дойдоха, за да бъдат с нас и да споделят този празник, тя ще може да даде. Аз малко там ще ви кажа. Благодарим от името на нашите норвежки приятели за цялото представление, което толкова много ни впечатли, и благодарим за поканата, че ни направихте съпричастни на вашите, видяхме плода на вашето усилие. Където влязохте в дясно, има подредена изложба от носии на всеки етнос, включително на България, и също има и предавна изложба с представители